Търсене на нищото. Живял някога младеж на име Коко, който постоянно се чувствал неспокоен. Веднъж чул стара легенда за нищото. Мистериозно място, което никой не виждал и което можело да донесе съвършен покой на онзи, който го открие. Как изглежда нищото? Попитал Коко стар мъдрец в селото. Никой не знае, отвърнал мъдреца. Но ако вярваш, че ще го намериш, тръгни и търси. И така Коко се отправил на пътешествие. Коко пристигнал в оживен град, където хората продаваха и купуваха какви ли не неща. Злато, редки книги, красиви дрехи. Търся нищото. Знаете ли къде е? Попитал той. Един търговец се засмял. Нищото. Ха! Защо ти е нещо, което не можеш да държиш в ръцете си? Купи си това, което ще те направи щастлив. Но колко знаел, че каквото и да купи, няма да му донесе това, което търси, и продължил пътя си. На върха на висока планина Коко намерил храм, където монаси медитирали в тишина. Търся нищото. Може ли да ми помогнете да го намеря? Попитал той. Главният монах се усмихнал и казал: Нищото е състояние на ума. Просто затвори очи и го почувствай. Коко затвори очи и се опитал да открие нищото в тишината, но мислите му не спирали, а празнотата, която очаквал, не дошла. Това не е нищото, което търся, казал той и отново продължил. След дълго скитане, Коко стигнал до дълбока гора, където се срещнал старец, който живеел там сам. Търся нищото. Знаеш ли как да го намеря? Попитал Коко. Старецът се усмихнал и отвърнал. Всяко нещо, което търсиш, дори и нищото, е проекция на това, което вече носиш в сърцето си. Ако вярваш, че нищото е това, което ти липсва, значи липсата вече живее в теб. Коко се замислил дълбоко. Търсил нищото. Нещо, което не можело да бъде открито, защото не съществувало. Но по време на пътуването си осъзнал, че в опитите да го намери е научил нещо много важно. Нищото е символ на нашият стремеж към нещо извън нас, но това, което търсим, често е вътре в нас. Смисълът, връзките и простите радости на живота. Понякога търсим нещо, което не съществува, защото вярваме, че то ще ни донесе щастие. Но пътешествието и уроците, които научаваме по пътя, са истинската награда.